Чак малко. И здравейте, хора! Днес ще играем на Roblox. Ще ме виждате, аз ще съм на Minecraft и още неща нататък. Просто нека да започваме. Нека да започваме да взимаме плеерът, така да е много трудно. Главно се губи видеото. Не съм го спрял. Просто явно ще има нещо. Но може да има шорт, така да, просто много е тъпо, че ме откраднаха сила, отправили съм крапивни неща, така че не трябва да нямам. Това е мъжът, има най-голямата история в България. Той има 1000 стила. Напредно видео, което чакайте малко. Не,